Viasat.com. Високоскоростен оптичен интернет и цифрова телевизия само за 13,80 на месец. Ако мислите за сигурно пътуване, БК Ауто е във вашата посока. Представител за Стара Загора на веригата Пилот. Широка гама гуми, стоманени и лети джанти. Авточасти и консумативи за всички видове автомобили, мотоциклети, мотопеди, скутери, АТВ. БК Ауто. Сервис, тенекеджийски и бояджийски услуги, преференциални цени, абонаментно обслужване и бонуси за лоялни клиенти. БК Ауто. За да бъде пътуването удоволствие. Стара Загора, квартал Железник, изхода за баните. Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен, Георги Коритаров. Времената са такива, че с всеки нов ден, с който се събуждаме, има все по-нови и по-нови новини, които превръщат темата за Близкия изток, темата за отношенията между Израел, неговите съседи, специално проблемите в отношенията Израел и Иран, които са и проблем на международната общност, в поводи за много актуални и сериозни публицистични предавания. Днес, например, един от най-популярните израелски всекидневници, Jerusalem Post, излиза с публикация, с която представя основни становища и интересни проблеми, по които ще се водят дискусиите при двудневното посещение на Бенямин Нетаняху, премиера на Израел в Франция. Това е първа визита на Нетаняху от май, когато Франсуа Оланд стана френски президент. Нека да видим първата страница на Jerusalem Post, в която заглавието е, че Нетаняху и Оланд призовават за повече санкции срещу Иран. Повече санкции срещу Иран са необходими, за да бъде контролирана и ограничена неговата ядрена програма. Това е позиция и на премиера на Израел Бенямин Нетаняху и на френския президент Франсуа Оланд, изразена на съвместна пресконференция в Париж. И двамата са готови да подкрепят за толкова повече санкции, колкото са необходими за преустановяване на ядрената програма на Иран. Едновременно с това Франсуа Оланд подчертава, че военна опция за сега не се обсъжда. В интерес на истината, само преди няколко дни също вестник Jerusalem Post излезе с публикация, нека да я видим, в която препечатва част от интервю на израелския премиер Бенямин Нетаняху, дадена за френското списание Пари Матч. В тази публикация пред Пари Матч премиерът на Израел Нетаняху казва, че удари върху Иран биха били приветствани от арабския свят и че едва ли не 5 минути след тяхното евентуално нанасяне, обстановката в Близкия изток ще се успокои. Това е повод да говорим тази вечер с посланника на държавата Израел в София, Шаул Камис Арас. След секунди ще започнем нашия разговор по темата, която приех, че е най-актуална за въвеждане в проблемите на Близки изток. Ще се разсеят ли облаците над Близки изток, ако има удар срещу Иран? След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли, казвам на негово превъзходителство Шаул Камис Арас. Добър вечер. Говорим в ден, който е празник. Иначе за България, и то е един традиционен празник, ден на будителите, доста различно от сложната политика в Близкия изток.
אז קודם כל, תמיד להימצא בחגים ואירועים משמחים, זה דבר חשוב. Първо на първо винаги е приятно човек да бъде на гости на וצריך празник. לשאוף למצוא תמיד את הסיבות לשמחה И трябва винаги ולחגיגה. да се търсят поводите за празнуване и за радост. ובהזדמנות הזאת אני הייתי פונה לכל תושבי И при тази възможност искам да се обърна към всички български граждани, към прекрасния български народ ולברך אותו да בברכה קצרה. с кратък поздрав. Частик, празник, на народ те будете ли. Благодаря ви. Няма как човек потопен в българска атмосфера да не свикне и с българските празници. Пожелавам ви да изпитвате удоволствие всеки път, когато сте в приятелска атмосфера и в празнични обстоятелства в България. Темата ни обаче, разбира се, е свързана с онази сериозност, която съпътства проблеми като този в Близкия изток. Какъв тип предупреждение се съдържа в думите на премиера Нетаняху за това, че евентуален превантивен удар върху Иран ще бъде приветстван от арабите? ראשית, האמירות של ראש הממשלה, ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, אינם אמירות ברורות, חד משמעיות, שלא ניתנות להיסוס. הן מאוד ברורות והן חדות והן משדרות בדיוק את המדיניות של מדינת ישראל. Първо на първо, изказванията и декларациите на премиера на Израел Бенямин Нетаняху обикновено са много ясни и фокусирани и не могат да бъдат тълкувани двояко. Те са ясни, точни и изчерпателни. והאמירות שנאמרות הן אמירות שיש בהן כוונה ויש בהן רצינות. Това са изказвания, които показват и ясни намерения и сериозни убеждения. את הכותרת של העיתון שהוא הזכיר, אני עדיין לא קראתי, אבל אני בהחלט מכיר את עמדותיו ואת מדיניותו של ראש הממשלה ושל ממשלת ישראל באשר לנחישות בפעולה ובתגובה שצריכה להיות כנגד הקורה היום באיראן. Не познавам конкретното интервю, което цитирахте, но познавам добре позициите на министър-председателя на Израел и те са ясни и недвусмислени по отношение на действия, които трябва да бъдат предприяти от международната общност и от Израел конкретно за спиране на действията на Иран по отношение на ядрената им програма. Една от позициите, изразени от премиера Нетаняху, е, че режима на санкции вече е изчерпан. Това означава ли, че казвайки, че ясно и недвусмислено господин Нетаняху се изразява в посока удари, че позицията на Израел ясно и недвусмислено е за удар върху Иран? אני רוצה לבוא ולהדגיש искам да שהאמירות подчертая, המאוד נחושות הן מצביעות למעשה על קצה סרגל הפעילות שנדרש. че тези изказвания всъщност представляват и демонстрират края на една дълга линия от действия, които трябва да бъдат предприети. כי בסופו של דבר גם מדינת ישראל, ביחד עם מדינות העולם והאיחוד האירופאי, בהחלט פועלים היום בצורה טובה יותר ממה שהיה לפני מספר שבועות. Защото определено в момента и Израел, и международната общност, и по-специално Европейския съюз действат много по-добре сега, отколкото преди няколко седмици по въпроса за разрешаване на тази иранска криза. לאט, אבל עכשיו בהילוך קצת יותר מתקדם, מצליחים להבין ולהכיר את המסתתר בתוך המדינה שמנסה לעבוד במספר גוונים וצבעים, כדי להסתיר את האמת בתוכניות העתידיות שלה. В началото бавно и плавно, а сега вече много по-бързо международната общност разбира различните действия, различните заблуди, които се опитват да създадат иранците с цел да прикрият своите реални намерения. שנים שמדינת ישראל טוענת על התהליך
שקורה בתוך איראן. От години Израел предупреждава за процеса, който протича в Иран. והיה מבין את מהות הצעקה, כי הכתובת על הקיר כבר הרבה שנים. И ако международната общност се беше събудила אז היו по-рано נוקטים בכל הצעדים לפני и беше מספר действала שנים. по съответния начин, אז אין ספק שהם היו מגיעים למצב היום, שבו יכול להיות שהסוגיה האיראנית הייתה כבר מאחרינו, אולי במישור דווקא הדיפלומטי, מאשר במישור אחר. Надписа на стената съществуваше отдавна. И ако международната общност беше действала на време, може би този проблем отдавна ще да бъде зад нас, ще да бъде решен и ще да бъде решен с дипломатически средства. איראן היא מדינה שטועה וגם מטעה את העולם. היא לא פועלת בשקיפות ואמיתיות מתוך רצון להפסיק את תהליך הגרעון. היא מצליחה לעבר את העולם, את המדינות. היא מטשטשת בצורה פופוליסטית ומניפולטיבית את כל השלבים שהיא עושה. וככל שאנחנו מאחרים בלהמשיך להגיב ולהרים את רף הסנקציות יותר גבוה ויותר לוחץ, אנחנו נמצא את עצמנו בשלב מאוחר יותר, שאולי האופציה הצבאית היא הפתרון. Иран е страна, която прилага всички възможни средства и всички възможни методи на манипулация с цел да излъже и себе си, и международната общност. И ако бяхме действали на време, нямаше да се налага да се говори въобще за военна опция. Но, за съжаление, това не се случи и в този момент, когато вече Иран е толкова близо до снабдяване с ядрено оръжие, трябва да се действа с по-крути мерки, включително и да се обсъжда и да се извади на масата военната опция. Преди малко споменахте, че искате ли в днешния? Международната общност действа много по-ефективно и по-синхронизирано, отколкото е правила това преди няколко седмици. Какво се случи през тези няколко седмици, та изведнъж международната общност започна да действа по-ефективно? כי פשוט העובדות בשטח מדברות בעד עצמן. защото фактите на терен говорят сами за себе си. הם הבינו שאין שום סימן אפילו מצד של איראן שמדבר על כוונות אמיתיות ורצון לשתף פעולה ברמה הדיפלומטית הבינלאומית. Международната общност разбра, че Иран няма никакво намерение да се съобрази с изискванията на международната общност и действа по един манипулативен и лъжовен начин. היו 3-4 פגישות בטורקיה, בעיראק, בהמון משלחות הגיעו. בסופו של דבר לא יצא מזה שום דבר. לצד הדברים האלה, האיראנים בצורה נחישה וחזקה ממשיכים להכפיל ולהוסיף למצבורי המאגרים שלהם את האורניום המאושר. Имаше какви ли не опити и в срещи в Турция, срещи в Ирак, срещи в Техеран. И през цялото време всички тези международни опити на международната общност да изпраща проверки, посланици на добра воля, не дадоха никакъв резултат и бяха де-факто използвани, за да може през това време Иран да продължи с обогатяването на уран и с приближаването си към своята цел, и тя е ядрено въоръжение. אינם מאפשרים אפילו הגעה וביקור בכל המרכזים המאוד רגישים שבהם מוחזק ומיוצר האורניום. Те не допуснаха дори כולל סבא. Международните органи да пристигнат на място и да проверят какво се случва в техните ядрени центрове. Остава обаче и друго впечатление. Вие казвате, че международната общност действа по-синхронизирано и по-ефективно. В същото време обаче предизборната кампания в Съединените щати, полемиката между Мит Ромни и Барак Обама по външна политика, като че ли остави впечатлението, че и двамата изразяват становище, че всяко действие срещу Иран ще бъде съгласувано в рамките на близкото съюзничество между Вашингтон и Израел. Така че дори когато се говори за военна опция, тя няма да бъде ексклузивно право и
вид изненада, която евентуално Израел да поднесе на света. В същото време сега в Париж по време на срещата Оланд-Нетаняху става ясно, че френският президент, доколкото той е един от символите на Европейския съюз, също залага много повече на санкции и изобщо не говори за военна опция. Та впечатлението, което е малко по-различно, е, че Израел като че ли попада в една специфична изолация на детайлите. На този детайл, че когато се говори за военна опция, Израел е оставен сам. ראשית, אני מדגיש שוב, ישראל היא לא מאוד מאמצת באופן אוטומטי אופציה צבאית. Искам да подчертая, че Израел не автоматично приема и върви към военна опция. ישראל די מסופקת מהתהליכים שקורים ברמה הדיפלומטית-מדינית בהשפעות גם של הסנקציות שקורים. Дипломатическите действия и санкциите са доста задоволителни като резултати за сега. אבל עדיין זה לא מספיק. Но това не е достатъчно. Задоволителни ли са? הם מספקים? הסנקציות משפיעות על השטח באיראן, במידה מסוימת, לא על ההנהגה, אבל על המצב הפנימי, החברתי, הכלכלי, המצור, המניעה, חסימה של בנקים. върху вътрешната ситуация в Иран. Голямата инфлация в Иран, действието върху икономиката, върху гражданското общество. Ние знаем, че се засилва вътрешно движение, вътрешно брожение срещу режима в Иран. За съжаление, тези опити за пробуждане на народа са много бързо режима ги потушава всички тези опити. При тези сериозни аргументи, които развивате за това, че санкциите оказват влияние, премиера на Израел Нетаняху казва, че те са изчерпани и че не оказват влияние. ברור כי הוא מדבר מתוך הלחץ וההשלכות של לוח הזמנים. אנחנו נמצאים בשעון של חול שהוא הולך ואוזל. הזמן קצר. Обяснението за това е, че времето е много кратко. Че момента, в който Иран ще се добие със светло наближава и това е като един пясъчен часовник, от който пясъка вече изтича. אנחנו מעריכים ומניחים שלוח הזמנים הוא מאוד הולך ונהיה קריטי. וככל שאנחנו נקדים ונפעיל את הלחצים המקסימליסטיים שיביאו למצב של פירוק מכוני הייצור, הוצאת האורניום המאושר מתוך איראן למדינות אחרות. Ясно, че в момента времето от критична важност и че трябва да се предприемат всички възможни действия, за да може да се спре процеса на обогатяване на уран, да се извади извън границите на Иран обогатените вече количества от уран и да се спре производството. И към това трябва да се стремим с възможно най-бързи стъпки. Няма място за компромиси. ישראל והעולם לא יכולים לחיות תחת איום. Нито Израел, нито целият цивилизован свят могат да си позволят да съществуват под ядрена заплаха от на иранския режим. Иранския режим не е враг само на Израел, той е враг на целият цивилизован свят. של אירופה, של אמריקה. И на Европа, и на Съединените щати. של המדינות הערביות הקרובות. И със сигурност на близките арабски страни, които са под постоянна заплаха на иранския режим. יעצרו את תהליך הגירעון ויסירו את האיום מהם, הם הרגישו הרבה יותר נוח. В момента, в който тази опасност бъде преодоляна и бъде свалена, със сигурност и съседните на Иран арабски страни ще се почувстват много по-спокойни, много по-свободни. Мога да направя един много важен извод от това, което казвате. Че всъщност Иран има нужда да печели време. И то време за мир и в мир. ולהרוויח זמן במצב של שלום, של אי לוחמה. верен извод ли е? האם זה מסקנה נכונה? עוד פעם? שהם מנסים להרוויח זמן, שאיראנים מנסים להרוויח. הם עובדים על התרגיל של להרוויח זמן, להביע נכונות של הידברות, של ועידות,
להגיע לכל מיני מפגשי צמרת. Това е същността на техните действия. Те са готови да присъединят, да участват във всяка международна конференция, всяко обсъждане, да изпращат представители с единствената цел да печелят време, за да може хвърляйки де-факто пясък в очите на цивилизования свят, да спечелят време и да продължат своето производство. ומאירים בפרוז'קטורים גדולים לעולם. כי מדינת ישראל לא רוצה להילחם. דържавата Израел го разбира това нещо. לנקוט בסנקציות הצבאיות. Държавата Израел разбира това нещо и затова се опитва постоянно с огромни прожектори да освети и да покаже на останалата част от света, че става въпрос за елементарни и по-сложни трикови манипулации с цел печелене на време. Щеше ли България да помогне на Израел? Ако много бързо, на практика веднага след като господин Нетаняху излезе с позиция, че атентата в Бургас е дело на Хизбула, България беше потвърдила тази теза. Това щеше ли да бъде помощ за Израел? И в България הייתה מאשרת את העמדה הזאת של ישראל, האם זה היה נחשב לעזרה לישראל? לא, אין לנו שום עמדה שהיא גורמת לאיזשהו כעס או לאיזשהו קצר בתקשורת בין בולגריה לישראל. По никакъв начин тази липса на ясна позиция от страна на българското правителство за резултатите от разследването, това по никакъв начин не влияе отрицателно на българо-израелските отношения. Защо мединото, че овдот без шитов паула това са държави, които работят в пълно сътрудничество в много области. Икономически, в областта на културата, науката. די להביט בחודשים האחרונים שהייתה פה פעילות נפלאה. Достатъчно да се погледне последните месеци, в които имаше чудесна и огромна дейност и размяна на делегации, посещение на премиера заедно с още 12 министри, посещение на президента на България заедно с външния министър. אתם לא מקבלים את דעתנו. И никой не е поставил въпроса в Израел, защо вие не приемате нашата позиция. מדינת ישראל הגיעה למסקנה מתוך השיקולים ומתוך המידעים שיש ברשותה. Израел достигна до своите изводи за извършителите на атентата, благодарение на своите модели, на своите знания и бази данни. ומאחר והאירוע התקיים באדמת בולגריה. Но поради това, че събитието се случи на българска територия, ובאופן אוטומטי אחריות החקירה היא על המדינה. Това автоматично означава, че отговорността за разследването е на България. ויש לה גם את גופי הביטחון והמודיעין מהטובים, ואני מכיר אותם באופן אישי. България има своите сили за сигурност, които са професионалисти, извършват чудесна работа. Има едно недоразумение. Има едно недоразумение. По този атентат България също обяви, че работи в тясно партньорство с Израел, с Съединените щати, с Великобритания. Нали така? נכון מאוד, יש שיתוף פעולה עם כל המדינות. има сътрудничество между всички тези страни. Да, позицията на Израел каква е? Че извършителя кой е? מי מבצע? הגורם המשגר שתומך והוביל לקיום הפיגוע הזה זה האיראנים והכוח אל-קודס שלהם, זה כוח המשימתי לפיגועים בעולם באמצעות ארגון החיזבאללה. Това дори аз мога да го преведа. Да, то мисля, че... Да, но по-добре да го преведе Давид. Да, става въпрос за това, че ясно е, че тези, които са подготвили и изпратили и финансирали този терористичен акт, това е Иран. Това става чрез... това са паздараните, външното разузнаване. Чрез външното разузнаване е Кудс. Реалните извършители, това са Хизбола. Добре, това го Израел. זה במידעים ובניתוחים שלנו. לגיטימי מאוד מאוד. от нашите информации, нашите анализи. שהכוחות הביטחון והשב"כ המקומי יחקרו ויבדקו
ויגיעו למסקנה. Съвсем естествено אני и מאמין правилно ומשוכנע. е местните сили на сигурността да направят своето разследване и достигнат до своите изводи. Добре, чакайте. Това е много важно. Заедно се хашов. Израел казва, че е Хизбола. Съединените щати какво казаха специалните им служби? אני לא קיבלתי איזושהי התייחסות סופית מהצד. אני יודע מהצד שלנו. че от американска страна все още няма окончателна позиция. А Дейвид Камерън какво каза? Премиера на Великобритания. ראש ממשלת אנגליה לפני כמה ימים. אני אומר, מבחינתנו ארגון החיזבאללה באופן חד משמעי עומד מאחורי הטרור הזה ולא רק הטרור המקרה הזה. на Хизбала и не само в този случай. המקרים שקרו בחודשים האחרונים, כולל בקפריסין. Цялата поредица от опити за терористични актове, включително в Кипър. Това е ясно. Това е една поредица от актове, които бяха неуспешни и зад които беше Хизбола. Но като има партньорство между специални служби, как става така, че това тясно сътрудничество прави така, че Израел изразява една категорична позиция, а фактите, с които разполагате, някакси не могат да бъдат интерпретирани по същия начин от България? Обяснете. מאחר וישנה פה מידה מסוימת של אחריות חקירתית. Това е защото разследващата отговорност е на българската държава, защото в случая беше на българска територия. בודקים ומנתחים את האירוע. Затова случая се проверява и се анализира според моделите, които са изискани от българска страна и към които Израел има своето уважение. Вашата информация, вашите модели и вашия опит, вие не го ли споделихте с българските специалисти, така че те да разберат логиката на Израел? העמדה הישראלית לגבי מבצע הפיגוע היא חולקה והובהרה לכל הקברניטים ולכל הגורמים. Израелската позиция е споделена и разказана и обяснена на всички фактори в България, които са свързани с това разследване. По открит и директен начин. Но ние имаме нашето уважение към българските сили за сигурност и разследващите органи в България. В рамките на много подробното и задълбочено разследване, което се извършва съвместно, да стигна до своите изводи. Много хора, които ни гледат, ще се объркат още повече. Като се извършва съвместно разследване. И когато Израел има факти, ако има факти и информация, и когато той подробно я разказва в България, защо българската страна не приема това? מאחר ויש פה אחריות לאומית. защото има национална отговорност. ככה אני מניח, של הקברניטים של המדינה וגורמי ръководителите на българска държава и на българските сили за сигурност. הם לא רוצים לקבל ארוחה בחינם. те не искат да получат безплатен обяд. הם רוצים להגיע למסקנות, וזה חשוב. те искат да достигнат до своите изводи и това е много важно. държави, които работят заедно. חשוב מאוד לכבד גם את העמדה השנייה ולא לקבל בצורה אוטומטית. много важно да уважават своето право да стигнат до своите изводи, а не автоматично да приемат изводите от друга страна. Ще продължат да работят заедно и най-вероятно ще стигнат до същия извод. А ако не стигнат до същия извод? אני, על פי תחושתי והבנתי, ועל פי ההיכרות שלי, את העבודה של החוקרים המבוגרים, работа на българските разследващи органи, ביסודיות, в тяхната професионалност и подробност, במקצועיות כפי שהם עושים, и професионално, както професионално לא רחוק היום כדי שתצא פה איזושהי הודעה. Не е далеч деня, в който ще излезнат с ясни точни изводи. А Израел има ли факти, конкретни неоспорими факти, че това е Хизбола? Били ניתנות לפרשנות אחרת שזה אכן חיזבאללה. הדברים הם לא לרמת הדיון המקומי. Това са неща, които не са за нивото на това обсъждане. כשישראל וראש הממשלה אומר, когато Израел и премиер-министър на Израел וכולם, и всички официални органи на Израел казват, הם לא שולפים את הערכה הזאת מהכובע או מהכיס. не си измислят и не си вадат изводите от очапката. Добре, не искам конкретно. שזה בא ממקור, שזה בא
מנתונים מאוד קשיחים. Техните изказвания са от ясни, точни и וזה сигурни לא доказателства. המקום לבוא Въпросът е,